Много често ми пишете с въпроса защо коланите на детето падат от раменете му, дори когато са добре стегнати. Ето сега ще ви покажем защо. Когато поставяте детето, ако то не е добре облегнато в столчето си, главата да е хубаво облегната в подглавника, то седи по-напред. Това пречи коланите да се стегнат наистина добре. Поставяте го да седне правилно в столчето, придърпвате коланите близо до врата, закопчавате в катарамата, след което първото, което трябва да направите, е да изтеглите долу при краката, да няма усукано, да е добре стегнато и придържате горе. Това е много важно. Придържате горе, за да не позволите коланите да отидат в страни. Теглите, докато можете. Уверявате се, че коланите са близо до врата. Сега много ясно се вижда, че те са добре на нивото на раменете. Ако при вас видите, че са по-високо или по-ниско, адаптирайте височината им с подглавника. И преди да приключим, едно последно изтегляне, както виждате, все още има луфт и стягаме. Стягате колкото обичате детето. Това е.